Бутилка шампанско за Венцислав Христов. За втора поредна седмица той получава наградата за играч номер едно в днешната среща. Припомням ви, нападателят отбеляза в ключовия втори гол днес във вратата на Пирин. Това е за теб. Шегувахме се преди малко, че ако за трети пореден кръг спечелиш, ще има и бонус ягоди към шампанското, така че има към какво се стремиш. Разбира се, това в рамките на шегата. Да, така е. Значи благодаря за наградата. И най-вече на моите колеги, които отново показахме характер, въпреки трудното начало на матча, успяхме да се поздравим с крайния успех. Стойче Стоев преди малко каза, че напрежението днес върху вас е било повече от необходимото и това е попречило. Така ли е наистина? Ми да, от нас очаква всеки матч да побеждаваме и когато тези победи липсват, нормално напрежението да е малко по-голямо, отколкото трябва. Но смятам, че с победите ще почнем да играем още по-добре и освен да побеждаваме и да радваме с добър футбол. Ти успяваш ли вече да се адаптираш към играта на Левски и въобще към своите съотборници? Двете попадения, които реализира първо срещу Локомотив Пловдив, сега и срещу Пирин, несъмнено ти помагат. Чувстваш ли вече увереност? Играеш видимо с повече самочувствие? Да, нормално е след първия гол малко повече самочувствие да придобия. Винаги когато смениш отбора е трудно до самото начало, първия гол, и все пак ние сме доста нови момчета в отбора. Както виждате, някои от по-старите, с които аз съм играл, са контузени, примерно като Георги Костин, с които се познаваме. И нормално сработването ни да изисква малко повече време. Нали, подготовката, някои включваме по средата, към край и така нататък. Мисля, че с мачовете, сработването като цяло на отбора ще стане много по-добро. Феновете на Левски вече те припознават, което би трябвало да е отлична новина за теб. Ми радвам се, че е така. Аз ще се раздавам за отбора, ще дам всичко от себе си. Надявам се да ми се получава повечето пъти да играя добре и да ги радвам с добра игра, голови и победи. Каква цел си поставяш? Малко клиширане въпроса, но все пак на това, което показвате от тук в първенството и това, което предстои, къде трябва да се целиш ти, заедно разбира се с твоите съотборници? Целиме се да спечелим всички мачове до края. Предстои ни матч с Славия другата седмица. Се подготвиме за него и трябва да го спечелим. Колкото и клиширано да е, матч за матч не мога да ги прескачаме. Успех ти пожелавам. И може би трета бутилка шампанско поред за теб. Благодаря, дано. Всичко добро. Това беше и Венци Христов, играч номер едно в днешната среща.